Днес ще направим едно продължение към подпорните габиони, тъй като имаме два размера, които са масово ползвани, и да ги покажем и тях. В предното видео показахме размер 100 на 200 на 50. Днес ще покажем един размер 50 на 200 на 50 и един размер 100 на 200 на 100. Имаме клиент от Първенец, който прави подпорна стена от 30 метра дължина, 1,50 м височина. Долу ще сложи едно купче 100 на 200, впрочем 15 да е, за 30 метра. Ето го купчето. Има междинна стена, по принцип може да няма, но за допълнителна здравина и по-лесно пълнене е добре да има и междинка. 100 височина, 100 ширина, 200 дължина. Наредили сме първия ред с обтегачи, тъй като ще се пълни с бобкат и ако ги наредим всички, ще се смачкат горните. Няма смисъл докато се напълни примерно до половината, да се ломат горните. Пълни се малко над първия ред, слага се втория, пълни се на малко над него, слага се третия и се приключва с габиона. Подравнява се горе, се затваря, сглобен с скоби изцяло. Само в горната част има спирала, за да се отвори, последствие и затвори. На първия и на последния трябва да се сложат и на тази страна по абсолютно същия начин, както долните, както предните, с цел да не се раздуе, ако не опира в нищо. Ако опира прямо в пръс или в там нещо, не е нужно да се реди. Тук са два един върху друг. Натоварили сме един курс, караме ги сглобени, доста обемисти, или ще ги закараме общо на 3 курса. Той ни е близичко, така че няма проблем. Клиента искаше целия метър и половина да му е с 1 метър ширина, но в последствие решихме да не се застрахова чак толкова и отгоре да сложи по-тясен, смисъл 50 на 50 на 200 е този габион, и този е може би най-поръчвания размер за терасиране, за подпорни габиони, тъй като с него могат да се изградят доста големи височини. Сега ще покажем и как. Елементарен габион за пълнене, почти няма какво да му се обърка, тъй като не събира чак толкова много камък. Около 800 кг събира този горния, долния е 2 кубика или 3,2 тона. Там вече пълненето е малко по-трудоемко, тъй като камъка е доста. Тук съм сложил два един върху друг. По принцип до метър, метър и половина, зависи от терена, зависи от това какво държи, не е проблем да са на едно ниво. Примерно, ако са така, не е проблем. Вече проблем е когато държат много пръс, и е хубаво, ако говорим специално за тези, да се правят един вид половидно, да влизат навътре към пръста или към това, което държат, насип или не знам какво. По този начин може да се изгради доста висока подпорна стена, слага се първия ред, подравнява се зад него, слага се втория ред, подравнява се зад него и така до където ни е мерак. Не е нужно допълнително укрепяне по този начин, габиона става стабилен и един вид удържа на напрежението. Другия вариант е вече при много високи подпорни са по-големи по ширина, като тези първите, като може да са няколко реда един на друг, пак може да има такава отстъп назад, както и сега съм го сложил просто.
пълненето обикновено от 50, от 40 ширина нагоре може да става и машинно, както и в случая. Клиента ще ги пълнат с Bobcat, като самото пълнене сега по колегата с Bobcat няма много опит, е добре да, специално към габиони, е добре да става по-етапно. Аз предлагам някои габиони с пълнеж, няколко размера, но от тях ще направя едно отделно видео да обясня по-подробно. Като цяло пълненето най-добрият начин, най-хубаво става на ръка, но е адски трудоемко. В случая аз ги пълна както с Bobcat, частично на ръка се пълнат, подравнявам отгоре на ръка. Добре не да се бувка наведнъж всичко, ми по-етапно да се изсипва в центъра на габиона, бавно, без да се бърза, особено при първия, втория, докато се свикне. Изсипва се в центъра на габиона, тъй като ако се изсипе от едната или от другата страна, въпреки че има обтегачи, се изкривяват стените, то се оправя, нали? Но трябва камъка да се попрефърли насам, така че най-хубаво в средата на габиона. По принцип е хубаво с този, който пълни, да има още един човек, който да понаглася, поне един човек, хубаво и двама да се редят обтегачи нагоре, да се понаглася камък, ако има нужда, но това вече зависи от фракцията на самия камък. В случая този се води 60-100 и се пълни относително лесно. Когато е по-едър, вече и габиона по-тясен, по-нисък, трябва да се реди самия камък, който е трудоемко. Но за тези ще обясняваме в някакво друго видео. И мисля е това. Продължаваме натам. Имаме още няколко бройки да му направим и сме готови.